чека да цепи. Този поздрав лети с бясна скорост за Меко патрона и неговата златна съпруга Албена. Да сте живи и здрави, само по злата да стъпвате. И внимание, на предна линия излиза гръцката мафия, шефовете на Гърция. Анди, Бари, Кай, Керена, Бът, Бути, Кайсир, на здраве машини, но зависа специален гърмеж. Виса води парада, за него кючека да поде. Късайте синджирите, кършете пръстите и никой да не спи. От Харман ли почва купона? Тежък поздрав за патрона, за Албена, неговата жена, да блести като луна. Зурлите да свирят, барабана да гърми, за шефовете на Гърция никой да не спи. Анди, Бари, Кай, Керена, компанията ви е феномена. Бът, Бути, Кайсир са тук в играта, а за Виса да се тресе земята. Виса е номер едно на масата и на дансинга. Сипвай уиски, хвърляй салфетките, газ до дупка. Хармали на крака, кючека започва сега. Силен респект за Меко патрона и съпругата му Албена. Поздрав за шефовете на Гърция.